положение за Левски и добре се пребори Боби за ситуацията. Успя да така да се нагласи прекрасно спрямо удара. Сигурен съм, че и той знаеше, че вратаря на Старозагорци не е подготвен за удар от такава дистанция, особено след първата загуба на топката, но малко книги съм чел за да намеря точните думи за този изстрел на Боби Цонев. Едва ли може да е по-прецизен всъщност? Да. Както... Няма как да е по-прецизен. Абсолютно страхотна ситуация и страхотно отигра на топ. Знаеш ли, мисля си, гледайки този гол, защо феновете на Левски толкова, как да кажа, чакаха Боби Цонев да се завърне след контузии и така нататък. Всеки може да има своето мнение и така трябва да бъде, но това поне според мен е футболиста в този състав Левски с така наречения екс-фактор. Човек, който носи така идеята Левски в себе си, носи страстта,